На вниманието на зрителя. Това предаване не се препоръчва за хора, които не се интересуват от история. Светът можеше да бъде различен. Чух го по телевизията. Прочетох го в книгата. Видях го в интернет. Нещо можеше да стане. Вече не може. Защото няма достойни, които да го направят. Започна се с изковаването на великите пръстени. 3 бяха дадени на българите. Конно племе заселило се на Балканите през 7 век. 7 бяха дадени на сърбите. Славянско племе, живеещо на запад. И 9 бяха дадени на византийците, наследници на Великата Римска империя. В тези пръстени бе заключена властта над всяка една нация. Но всички бяха заблудени, защото още един пръстен бе изкован. В сърцето на Анатолия, господарят на мрака, Мурад I, тайно изкова още един пръстен, за да властва над всички балкански народи. И в този пръстен вля целият си фанатизъм и зла воля, за да властва на Балканите. Единствен пръстен да ги владее. Една по една, свободните земи на Балканския полуостров падаха под властта на султана. Но имаше и такива, които се опълчиха. Последният съюз между сърби, българи и византийци се възправи срещу османската армия и пръстените на Цимпе се биха за свободата на Балканите. Победата бе близо. Но силата на исляма е несломима. И точно тогава, когато всяка надежда угасваше, принц Йоан вдигна меча на баща си. Мурад, врагът на свободните балкански народи, бе сразен.